Айде! Най-добрия Ханзо в света, дами и господа! Здравейте, готини хора! Ето че Gplay TV продължава с обещаното, а именно, че ще играем Overwatch. Обаче има едно условие. Ще играем е така. И ти виждаш ли нещо? Не в момента. Не знам защо. А да, защото цъкна копчето на май. Няма значение, уважаеми готини хора. Време е веднага да се появите в... Да, време е веднага да се появите във вашите Battle.net акаунти, особено в тези, в които имате Overwatch. Аз вече виждам първия човек, който иска да се включи, а това, разбира се, е Uncontrol. Един, двама, трима, четирима, петима, шестима. Пускай. Айде. Между другото, най-интересен факт. Никога не съм играл сам. Никога не съм влизал е така сам да си цъкам. Верно. Винаги е имало някой, който казва... А ти що заради преди мене, бе? Защото съм с 8700K процесор. За аз това... съм... А защо не ми се вижда лъка? Верно ми се вижда. А, ето вижда се, вижда се. Виждам нещо, имаме ли хилър? Това е скърмиш, бе, пичага. Какъв хилър, какви 5 лева, пак си out of space таки. Какъв ти е ника, бе? То е стага. Казах хаштаг 28... Нещо си вече го забравя. Да, да. Причината никога да не съм се ренеймва в Battle.net е защото така ще ми смени тага. Верно ли? Да, сменя ти тага като се ренеймнеш. И аз си го знам и сумата ти ме става за StarCraft 2, съм се регистрирал като StackyMan 2448. Целият интернет знае, че е това и аз нямам право да го сменям вече, защото си... А добре, а представяш ли си да си го ренеймна на 359 Zinc и да ми е хаштаг 359? Ага. 3590, примерно. Да. Уау. Или 0359. Окей, окей, Blizzard, I'll pay for this. Виж витамин. Витаминка, братле. Витаминка ме дръпна много грозно. Витаминка ли те? Да. А ние сме с Кърмишин, кой ще колко време? Еми, докато ни намери игра, бати, това е. Добре, аз вече тук ще играя пак Ханзо, айде. Аз съм Луцио. Какво ще ни пускаш музика ли, бе, диджейче? Аз затова играя Луцио, защото е най-лесният герой. Брато, не знам, не знаеш, но аз съм най-добрия Луцио, който някога е пускал играта. Верно? Да. Това е единствения герой, който съм играл, само него мога да играя. Някой ми го вземе, ми е лошо. Ето, аз съм пуснал лоу-хак, ама няма никой там. А, ето ги, бе. Ооо, Чичо Зинк е най-добрия на тази игра. Не, умря ли? Не. Брате, колко съм тегъл с този герой. Ела, бе, мерси. Добре, аз отивам да помагам на моите. Аз тук хилвам като змей хилвам. Чакай, че това тук ме дразни много. Айде! Най-добрия Ханзо в света, дами и господа! Уважаеми зрители! Свидетели на Gplay TV! Айде! Чичо Зинк! Чичо Зинк! Изликва! Убива петима! Дали ще продължи своето убийство? Праско е страх от клипването на микрофона. Не, няма такива. Абсолютен изрут, не човек, Зинк! А та играя, не знам си, но за 20 път. Аре, не, 20, но нещо такова. Какво направи? Какво направи Зинк в тази игра? Истински господ на тази игра. Това не може да бъде 10 players in a round. Това не може да бъде, това не може да бъде, той не е човек, той е бог. Не, къпто от дракон, бе. Да, аз малко. Ай, той направи също. Къпто от дракон, бе, бъдце. Ало, текила, кюрел. Виж, даже ги знам. Къде мога да видя колко хила има, колко хилинг има? Мен това ме интересува. Има ли някакъв начин да разбера колко съм хилнал или само на края на играта? Не, на края на играта, май. Whatever. Нямам никаква идея. О, е! О, аз имам дракон. Имам дракон. Дано моите ги стакнат и аз да. Аз не мога да стигна достатъчно бързо до моите хора тук, където да, са критикал. Да, аз не мога. О, елиминирах някакъв най-гуз. Да, и аз убих някакъв, ама друг ме уби мене. Сори, аз... Тук леопардо ги пръснава. Не можах да те хилна, не можах да те хилна. Нищо, знам, че ти си виновен винаги за да умра. Хе,
Знам, че народ ще си направя. Да, да, със сигурност. Аз не съм Лич Кинг, аз съм Кринч Клинг. Кинг, плетох се. Какви капани има това, да фа. Не бе. Хилвай, пускай музика там, палачо. Пускам бе. Ама той много теми ще си има. А добре, къде са още? Аз що не ги виждам? Аха, видях ги. Защото Лео уби някакси. Къде сте бе? Е, what? What? А, защо се набих в това бе? Че си взема? Аха, ще ме фане с тази кука, ама някой друг път. Айде, шиши! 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 Аз тънът съм, ей. Тръпнете се, дракон. То дракон. Къде е то дете критикал? Това ли е то дете критикал? Само няма хилвам него. Е, what? Ето, айде, ой, томче, искам си хилнат на куче. Ма трябва да ме хилваш таки. Па, хилнах ли те току-що? Да, трябва да ме хилнеш пак. А, не знам как случи там. Чай, че някакви други пичове са крити това. Чай, че аз съм пуснал играта на някакво утро е с фъкито. Няма FPS. Къде си тия лошите, бе, брат? Ние сме богове! Виктори! Сега ако нямам play of the game, тази игра се подиграва с мене, брат! Аз имам play of the game. Трябва да имам play of the game! Имам heal of the game. Play of the game! Имаш спрей. Браво! Гледай сам, гледай. Айде! Quadruple kill! Виж тука трепери екрана, всичко е! Стея Steam, yes. Само на Zinc се помпа тука. Епик. Е, виж, някой от моите не е дал. Естествено. А, ето, епик. Е, екселент. Аре, я ще дам. Вау. Вау. Да, игри с зрители играхме до сега. Сори на те от вас, които имаха желание да играят, но не успяха да се доредят. Да, те първа това да, почва да скоро... се превръща в... Да, скоро пак ще играем. И пак ще такова. Аз ще се опитам да направя някакво клипче с хайлайтс, някакви по да, моменти. Ти видя ли? Ау, теки Керел там и 5 човека ги изпарих. Ще сложа нали сечешка музика отдолу. Каква? Галена, примерно, или нещо. Вау. Ще го направя розово. Не. Какво? Не го очакваше, не го очакваше. Айде! Чичузинг! Чичузинг! Излигва! Убива петима!